Хора, днес ще ви чета за Джанлуиджи Буфон. Джанлуиджи Буфон, роден на 28 януари 1978 година. Роден в град Карара, Италия. Ръст 192 см, тегло 90 кг, пост вратар, клуб Ювентус, номер 1. Универсалният вратар. Джанлуиджи Буфон практически умее всичко, което се изиска от един вратар. Има добър рефлекс, съчетан с котешка пъргавина, пласира се отлично и сигурно лови централните топки. Центрираните топки. Най-високо се цени обаче неговото постоянство. Той притежава солиден опит и завидна психическа устойчивост, много рядко греши и така вдъхва спокойствие у своите съотбори. Гордея се, че съм вратар, казва Буфон. Най-важното на моята работа е да предавам чувство на увереност на останалите играчи. Длъжен съм да правя това, независимо как се чувства. Състезател с шампионски дух. Джанлуиджи е роден в семейство на изявени спортисти. Майка му е била шампионка на Италия по тласкане на гюле и мятане на диска. Баща му бил щангист, а чичо му играе баскетбол в професионалната лига. Двете му сестри са ватерполисти. Братовчет на дядо му е Лоренцо Буфон, бивш вратар на националния отбор по футбол. Като дете Джанлуиджи сменил няколко отбора. Първо играел като полузащитник, но сам решил да вземе вратарския пост. Талантът му е оценен и когато става на 13 години, Парама го привлича за състава си. Джиджи застава на вратата на младежкия отбор, а през 1995 година дебютира с мъжете в серия А. Тогава е едва 17 годишен. През 2001 година Буфон преминава в Ювентус. Когато тимът му е наказан да играе в Б група, не го напуска, въпреки премамливите предложения се превръща в любимец на феновете. Индивидуални награди. Най-добър вратар за 21 век. Вратар на десетилетието един път от 2000-2010. Наградата право за най-добър млад играч в Европа един път 1999. Футболист на годината на УЕФА един път 2003. Вратар на годината на УЕФА един път 2003. Влиза в идеалните отбори и е обявен за най-добър вратар в различни турнири и класации. Това беше за Джанлуиджи Буфон. Не забравяйте да лайкнете видеото и да натиснете бутона subscribe. Чао!